Намираме се на 10-ти километър или по-скоро под 10-ти километър на автомагистрала Европа. Преди около месец получихме сигнал, в който е описано, че поради некачествен ремонт на пътя, който е извършен тук на новата отсечка от магистралата, вече може да видите как водата е подкопала пътя. Държавните приемателни комисии, когато приемат пътя, винаги ходят отгоре, никой не слиза тук отдолу да види за какво става дума. Между другото, в сигнала преди около месец положението не беше толкова опасно. Водата е подкопала основата на новата магистрала, буквално, което много ясно може да се види, обаче очевидно за месец доста сериозно. Той валя в интерес, истината нормално е. Може да видите така наречените габиони, колко сериозно са подкопани. И тук има всъщност огромен риск от срутване. Докато вървяхме на Шан Пешай, установихме доста други проблеми и дефицити, като например оградата, която трябва да спре възможността диви животни да навлязат в пътя, е била, може би изобщо никога не е била монтирана, а и дори да е била монтирана, вече открадната. Стария път е в изключително лошо състояние. Ако трябва да се затвори магистралата поради някаква причина и трафика трябва да премине от тук, ще е доста трудно, защото пътя наистина е много зле. Призоваваме в спешен порядък да се направи някакъв ремонт на този път, защото леки коли от тук не могат да преминат. Друг проблем, това е с отводняването. На много места всъщност водата е така отведена от трасето на автомагистралата, че де-факто тук това да го наречем сервизно трасе или някакъв алтернативен път, който е останал от стария път, е почти водата се излива върху него, не е отведена в старите водостоци и подкопава дори и този път след време и той ще бъде напълно унищожен. И друго нещо, което ни направи впечатление, тук там, където има водостоци по старото трасе, всъщност са запълнени с боклуци. Още един проблем, който виждаме, армонасипа или стената, която е укрепвана зад нас с габиони и така нататък. Тези габиони вече имат всички признаци, че най-скоро време най-вероятно се отворят и ще започнат срутвания, така че ние призоваваме Агенция Пътна инфраструктура да направят проверка.